Па ти ако отвориш на друго место, седа горе, че се Нема, брат, то с подигане не става, вече. Ще да дойде ви казва. То това не, с протеза не става, човек. Ало, бил керамист ви казва, че го бетонирам, че го задържим, да стегне, се да си еда нагоре. Само глупости му идва на това човек. Само щуротия. Само щуротия. И ти пък кога си говорил сериозно, ми кажа. Я кога съм сериозен? Кога? Кога? Я кажи кога си? От твоята практика има ли такова нещо? Ние още не сме стигнали до това. До Баиро. До Баиро още не сме стигнали. Какво стане се? Блокираме малко, ама. Купаме. Купаме се. Еми... Купаме се. Може на там къде да сме. Къде вървите? Тук не стана проблем. Стана, да. Ти големи дори. Нема да стане. Какво направи? Какво вкара? Да влизаме. Ами, ще се наложи аз. Гледам. Не, няма да стане. Дай да помогнем една пъти. Бегаме от Пътя. От петолинието. Обаче нещо... по-лошо Не. Еми, ще стигнем до земята. Как има нещо? Чакай го има отпред него. Чакай да слезем с него. Нема нищо отпред, ние чисто се окупаме. А? Я нещо има 1 метър дупка. Гледай какво става. Дай да развиме, дай лопатата да развиме меки. Чакай си, те ще излезнат с кари. А? Чакай само. Дайте тук да развиме и...